Цецо, обърди Марто. Въни! Браво, бийте напред. Въни, виж! Чакай. Той отварил И класа. Да, ти с класа. Че вода беше пребила. Брат, си няма го скакава. Аут. Момчета, ви чудесете, кои сте? Той игра кип срещу и клас. 9-10. Дайте център. Гол е. Накрая 1-0. Дайте център, момчета. Ние сме като Brawl Stars. Аз ги минавам, че ги изкарваш. Да, брат, кой е? Всички му си го кажа. Аре, сега пак преса. Сега ще ви избирите. Малко. Браво. Цецо. Владо. Виж го. Кой? Идва. Хвани малко, кой? Идва. Майко. Излез, бети. Батут си. Виж го. Тук. Хвани се, пес. Не, хвани, ама. Хале, кедай. Стой. Минай го тъча. Фал, да вече. Ай, тато, ба. Не. Тук е фал, брат. Дай да бия, моля. Тук е десен. Десен бий се, десен как е това? Чакай. Не му взимай функцията. Аре, пичове. Дай наляво. Стой. Дай наляво. Тук е десен как е. Бой, браво! Ай, ти си! Ти му умен ли си, бе? Дай му жил. Ти шпагаче, какво правиш? Цецо, стига е глупа. Играем за кеф. Без проблем. Какво става, брат? Добре ли си? За кеф играем тапак. Има стена, чакай, има стена. Само стената. Ти как се? Не дай така. Каквото той ще ме оцени, брат. Димо, Петър ще ме оцени. Имаш ли? Дачо. Ай, там да не мина, ей. Ето е. Цецо. Леко. Браво, Диди. Виж. Тара. Цецо. Пецо! Ей, стига. Цецо, браво. Владо. Зад. Гледай. Много е. Често ножки, брат. Сам. Тина, посимах. Ай. На. 10. Може ти знам гласен вчера. О, фани, оце! Фане! Не хвърли. Фани! Виж! Бонев! Оп! Стой! Браво, Бонев! Браво. Преси. Не така. Кой беше, бе? Владо, извинявай, много третия. Да, Прекъсни се. беше точно в мен. Няма, имаш човек. Зад. На главата ме каче. Зад, Данчо. Браво. Благодаря. Някой трябва да е послан от друг страна, защото те... Цецо. Роля са паднали. Аре, брат, Тръгни. Ма Цецо, трябва да покриеш. Колко на колко сте? Не паднали. Колко на колко? Ръката не го ли удари в ръката. Цецо. Те са вкарали 2 гола. Нас колко е? Да, и аз стана. Те ми каза да излезе. Аз излизам ли? Идва тук човек. Ти си... Какво правиш там? Удар. Така е.
Браво, бе! Будеш се! Ти сам, проява. Браво, бе! Дай център, Боне, това е по-бързо. Аз си купи си. Браво, си. Не, да, не. Пази, Идва. Цецо, къде си тръгнал? Оставаш Марто само отзад и ви се пречиш на мене. Аз съм отзад. Браво, Дидо. Виж, Цецо, бе. Не така. Гърта, бе, браво, бе. Играйте бързо, бе, готово. Пътите не ги правите, бе. Виж, Цецо, как се сети. Не, оттам Цецо, по-натам. С него още играем. Бой, махай, Цветане, бий го. Браво, бе. Цветане, бий го си дал, бе. Излез, махай. Браво, бе. Браво, Цецо. Курчи. Кой го изгоня? Данчо, Данчо. Извиняй, брат. Ви! Гол ли? Гони си, Моно. идва Данчо, тъча. Кара. Буту. Върни, бързо! Да, нищо. И точно ще ги прави. То ще ядно цили. Първата удя. Върни се. Не бързай. Виж ме, Бонев. Цецо! Имаш Цецо, средата. Браво. Спокойно. Виж, води. Отвори. Къде ме, брат? Още. Виждаш, че видно навътре. По-просто ги играеш. Тук ще е пак. Там е. Боби, стой. Браво. Върни се. Буту? Цецо, Водо! Наш. Водо! Връщай! Средата. Иди! Върни! Ти не ти отпред, вижте не ти отпред. Ако не дете, бе. Ти ми. И как те видя? Браво! Браво! Каротия! Ти! Стане начало. Няма скорост. Ма, ти искаш да оставиш? Минава ли малко по-напред? Не бе, човек, стой си там. Не го оставя да се поеме топката. Той идва от топката по въздух, докато поеме топката, много пресочи. Тя не е ли наша, бе? Да, бе, ваше. Десетия. Ай, стоп, изнимайте. След тук късия пас. Побайде, бе! Опа! Зад можеш, още. Преди си. Да. Не падна. Води! Нищо. Цецо, Бързи, тръгни стоп. Цецо, център. Браво, Бударе! Удачо, връщай. Цецо, вътре. Връщай! Водо тук, Водо. Виж твой. Заминаваш, така. Аз съм долу.Ържавам да включва. Буту! Дидо! Много бъркай, не ме бъркай. Виж, Марто. Играй. Дай ти пука. Аз върши. Как се окажа? Санчо, ще вземи? Минавам го. 10 минути има, 10 минути. Дачо. Браво, връщай! Браво, връщай! Леко. Децо, остава с покриването. Аре, момчета, някой да дойде!
Той гол, това ще да влезе. Ако не се обратно, не се карай. Ала Иво, какъв е резултата, бе? Колко? А брат, какъв е резултата, бе? Май 2-2. Добре, са. Не бързай. Иво, на кой място на вашата група, бе? Стой му! Имаш статка. Браво! Влади, Влади, Влади! Браво! Ой, не излезе, там са. Не излезнал, не излезнал. Дайте. Прими сам. Стопана без губа. Абе, хора, не петка за тях, бе. Сам си. Кажи го бато. Браво, бе. Ритай. Браво. Добре ли си? Зад. Аз не гледам. Ей! Браво, Пресли! Ръка! Ето му свива. О, Иво! Грай! Иво! Ало, на кой сте във вашата група, бе? Мак, второ. Ама, второ ли четвърти ще? Сигурно. Май ще тъкаме с вас, ако неш. Не знам. Ма ще видим. По-назад. Атка, диди. Или мен или Дидо? Ще ритат. Браво, бе! Марта глава първа. Паша ми! Черфана спънка. Не пряко. Не пряко. Не ли ти въртат? Не. Това не е, бе. Това е предбоен пас. Това е близко, бе. Ай, не отзад. Застои всеки на стена. Изи да файна от страна. Всеки. Би. Не скачай. Да, не скачи. Да, боже. Браво. Дай, близко! Тъч! Бано! Ей, то пресклява добър, бе. Брат, много са близо. Ей, преска. Данца, стена. Ще много са близо, иначе няма. Мадица! Не, Цветан, сей там. Някой трябва да го би. Би там. Аска. Цецо, се побива, бе, брат. Къде се набутваш? Имаш я. Дидо, помогни. Браво, Дидо. Да, смартуаре, бе, брат. А, така. Дидо! Давай! Ето виж! Значи, когато трябва да бягаш повече. Стоиш на едно място. Еми, ясно. Всеки човек стресна си слабо. Браво, Дидо. Влади! Браво, Дидо. Сам се идва вече. Няма скоро. Браво, бе! Чакайте го да се бъде. Стена. Идва бато. Не издачваш. Нямаш да кажеш. Сам си. Удар. Идва. Ето не виждам. Браво! Працова, Наша! Не, наша, стига, бе. Нака, чия е? Девети клас. 9 клас, добре. Тяхте, бе! 9 Нашия е каза. глупак. Девети е, бе! 5 пъти викнаха. И пак е устрак. Дидо, върни отзад. Дидо. Фани. Не бързай. Остави я, не бързай. Не, няма вътре с кой. Тето, влез вътре. Вон. Ивайла! Всеки трябва да е напълно. Ай, вземи една голяма и после ми кай колко е. Просто не мога Дидо, бича ви. Аз се отзад. Пази ги! Не попреш, бе! не можеш да ми пускаш, бе. Ела на гол линията. Ела на гол линията. Слушаш, бе, брат, ти скажеш, какво ти искаш? Да ма вие.
Връщай. Ама не съм търпа. Не се търпа. Браво, Дено, Сочи. Надал. Браво, Дидо. Дено. Ето пак може. Браво, Тена. Да, знам, че не си нормално. Ей, то опит гледай, Цецо ще тръгне. Той е висок. Айде, дай, Аз ще го гледам. Аз ще го гледам. Беше хубаво малко високо. Цецо, върни се, бе, брат. Къде отиваш? Къде си там? Върни се, знам, аз ти Не отивай. Някакво допълнително ще дадеш ли? Да види, една-две минути макс. Държиш ли го? Вот скачи го да мине другия път. Браво, бе! Боли се. Ей, води. Браво, бе, Боби! Върни Цецо напред. Цецо! Напред. Там. Пецо. Знам, бе. Всички бяха взети. Хоп! Цецо, ти си. Ви. Браво, Мерджи. Дай му, браво. Дено, пък. Браво. Влади имаш на фланг. Потом. Ой, излезе. Коце. Идет ли бе? Дай малко назад. Дай бит. Охо, Ай, Марто. Ти ще беше. Ако ще бити. Ще бе. По-лао. Там трябва да го. Там ли? Браво, бе. 3-2. Не 3-3, колко са? Отзад искам по-агресивно и по-стабилно. Влади! Отиваш ли? Хайде за код. Цецо, стига, бе! Ела, обо. Ти си правиш интересен. По-бързо, за къде бързо? За къде бързо? Ще равен резултат. Не е равен, интересен аз с тях. Един отвън, не е отборен топката. Идва. Сам си. Брат, сягайте си. Браво. Запад. Дай хвърля. Сори. Сам си. Обо. Там. Аз тук запнем. Дана. Център, да. Обо, ту. Браво, Марто! Пак! Корнер. Марто. Аз ще останам зад тая и минай напред, че никой не остава. Всеки човек. Дигни я. Да, искам да знаеш човека. Ту. Пази го това. Дай ме за глава, леко. Браво, бе. Ей, имаш удар. Цецо! Браво, бе. Кажи тялото, Марто, не бързи. Диги го. Супер, бе. Браво, девети клас тъч. Готов? Влизай! Браво, Боби. Ой, Фаул каза, фаул. Хората са пред вас, може да играете назад, не знам. Каквото и сега да каза фаул, какво значи продължиха да играят? Той е спал в топката, това не е фал. Не, той го избута с ръцете си. Чакай, иди бързо. Поко! Ай, ще тръгва, дето човек отзад. Буту зад него ти казвам, бе, Браво, баб! ей. Бърни, Дидо! Знаеш кой? Дидо! Цецо е там сега. О, Владо! Излизай сега сте в Разливен. Ей, се е то на колета. Излезне, кой трябва да стане тук? Да, това ти казвам. Те са бързи. Ей, назад ще бъде. Няма фал. Няма то. Види го да я би. Не се завъртай с газа. Виж, Много се играят. Оп! отзад. Ей, ти бож. Боби, би го. Дева, майка му, дева. Това, ако не си го снимал, ще ти изпъкна. Алекс, това снима ли го? Да. Някой си информация. Нищо, 3-3. Изклоняйте център.
Не бара. Аз го паза. Не, те маби. Браво, Джана. Дачо, вътре. Върни му. Или център. Спокойно, бе, Цецо. Пеца. Аз пак. Дидо! Вземи се. Само си, поеми се. Още. Да се хващам аз. Браво, Марко, браво. Има човек, който чака само да тръгне към Педър. Какво ли ти подава? Имаше човек, който чака се да ти подава. Не, чисто. Тръгвай, идва. Летнило се. Пак. Не бе, не си. Бачко. Още, оп. Швецо. Супер. И една минута добавя. Малко по-назад, Цецо. Аз ще изляза. Да, буту с него. Да. Тук ме звън. Човека от друга страна! Нямаше. Аут. Браво, буту. Буту с него. Не оставайте Марто само с него, е. Черита, дай. Искам силно, то тръгна! Глава, цветане, глава. Ай, няма тук! Пак отзад. Ей, Влади, не се връщай. Браво, Дидо! Това ще Ама, брат, аз как да го очаквам това? Двама го пазят. Кой са играе, бе, брат, той Няма тръгна! значение. То беше ясно. Още. Браво. Не е такова. Една минута добавено време. Дай тръгни. Буту! Бих бъде. Трябва минава. Вътре. Браво. Дан Дан. Марто, върни ако можеш. Марто, върни. Чакай, Дана. За глава дигай. Браво, Цис! Бие го да не бие! Дидо! Леко ме, брат, какво се разпясаш? Се какво правиш? Браво, губи. Това защитника, брат. Браво! Пусти. Марто е сам! Бързай, добре. Браво, Пас. Давя! Викай, бе! Някой да върне да защита, бе! Еца, дай му! Някой още! Край. Чакай до края играта! Съдят свири. Слушайте, сега бял! Верплей, момчета, браво. Не, още. Който знаем про. Браво, бе! Гони се, Бонев. Няма, добре. Перфектна, Пет! Давай за Боне? Меджан вътре. Преди Джан вътре. Добре. Браво, Диди! Еш девети. Тук влезе. Какво пиваш? Ви го няма скоро. Също ли само? Талането минава. Стой си го. Девети. Да. Качвай. Лъчко, и си. Браво, бе. Ето, върни малко. Тръгна отзад. Още. Браво, бе! Само от движение да ми идеш. Ви! С него е, Цето, дръпни за до него. Да не играй първи топката. Дай я отзад. Спокойно. Аз мога да се държа. Аз казвам,
Оп, оп, идва. Браво, Весли! Аз тръгвам. Аз съм Какво е страх в това, бе? Ай, пусти му на плата, бе, вие сега по-добре. Аз нямам Сори, така, сори. Аз се питам долу. Виждам те върху. Да, оп. Браво, Дидо! Ето си цялото, не бързай! Боби! Браво, бе! Цето, не сега. Боби, стой му! Браво, Бождаре! Браво, тук, не сега какво е тази напред? Ай, с него! Влизам му от това, това е. Глед това, как гледам това. Браво, Марк! Сам си. Идва, оп! Зад. Дачо, обръщай, Дачо! Нищо. Ай, стей. Чакай го да се върне, чакай се върне. Ано къде ще излизам ги вкарвам. Да. Връщи го, бе, брат! Ай, си! Цецо, стой, човек. Давай, Гачо, да, никой не да. Дай тръгни! Ви. Бос! Пето да кучиш! Браво, Марко! Цецо. Браво, Марко! Добре си, браво! Суди тялото! Браво, бе! Да! Браво, бе! Да, тази се Ай, имаме го на видео! Имаме го на видео! Айде, Алек! Але, косе! Скачай! Браво, бе! Виж, не толкова нагоре. Стига! Марто! Марто! Тя е само това изпълнение и влиза. Да, влизам. Алек, влизай! Айде, Алек! Аз ли? Не, Алек! Браво, супер! Ей, сега, бъри! Добре се! Добре! Ей, това атаката. Браво, Браво, Оф. Ей, Ай, сега харам. Ай, после. никакъв харамбо, играйте. Добре, же. Ай, дай, окей. Айде, аз Аз съм стол. Спокой, човек. Какво се изнервиш толкова много? само състезатели, брат. Кои бе? Всички майна. Състезатели? Да. Не, просто търсят. Когато някой направи нещо, което да не участва в тяхната игра, Добре, Дана. после досват всички. Добре, бе, Пичо, успокой се. Просто не дей просиш неща, които знаеш, че не можеш. Знам, че не мога. Еми, брат, не, в общия случай ти говоря. Абе, Пич! За какво трябва да се мамиш до линията? Добре, аз какво да направя? Реално се играе за кеф. Сега направя простия, другия път няма да направи. Това е важното на такива контролни срещи. Да се усети къде са ти грешките и къде са ти слабостите. Сега Алек трябва да излезе. Аз ги установих. Брато, бъде Алек, навъртай защитниците. В момента имаш трима с тебе. Оф, какво става, брат? Що не го натопка тълпа?
Иди бързо. Браво, удар. А Топич изгледа се едно спи на учебници. Същия. Не се и съмнявам. Само се скочи. Алек, тръгна! Добре, браво. Момчета, някой да остане в защита. Добре, Коц. Оту! Скачи, бе! Браво, бе! Ши, Иво. Излез, не се коца, излез! О, Сеновградски бекове! Кай нещо, бе? Да не си и ти селяк като тя. Ай, шия, бе! А! Много добре. Асен няма ти позволи, защото не е на гимназията. Виж Алек! Не знам, бе, Цецо. Що питаш мен? 4-4. Ние с Цецо и сега излязахме много добре. Не знам, към 15 минути сигурно. Добре! А той най-добре не им играе даже. Кой? Йоан. А, да, Йоан го няма го. Той Йоан е много добър. Момчета, влиза са